Слезе от хълма и тръгна. На някъде. Потъна баща ми в тревите зелени. Вече 20 години аз го очаквам. И от 20 години мама се жени. Самотни и тъжни дохождат мъжете, причесани меко, с походки, красиви. Говорят сами и си предлагат ръцете. А тя и не иска да знае. Щастлива, излиза навън и се рови из двора, ходи до някъде. С мляко се връща. Сяда на прага. С тишината говори. Както я помня, все си е същата. Но някой ден ще пристигне жениха и ще седнем в стаята трима. Тихо ще вият кларнетите, тихо. Ще бъде в душите ни, ще мълчим. Трохите той ще реди, тя ще го гледа. Най-после ще заговорят за здравето, ще оживее нашата къщица бедна, ще си тръгна тогава, ще ги оставя. Ще поплаче на прага моята майка. И ще си легнем бавно в нощта. До кроткото рамо на непознатия. И до сърцето на мъртвия ми баща.